Здравейте, приятели! Неделя след разходката до Роженските пирамиди освободихме Динчова къща и по пътя обратно към морето се отбиваме до Деспот Славова крепост на реда над Мелник. Пътеката започва с уличка точно срещу хотел Българи на главната улица. На 50 на метра по нея се намира синя табела. Тук е важно да се свие вляво зад насрещната къща и веднага след нея вдясно започва пътеката към билото. Изкачването отнема 10 на минути и завършва с кръстопът. Тъй като нашата цел е Деспот Славова крепост, поемаме надясно на запад по реда. Първо достигаме до руините на храма Свети Никола. Свети Никола се датира обикновено към 9-10 или края на 12 век, когато Мелник се намира в пределите на Византийската империя и след това на Втората българска държава. Църквата е изградена върху тракийско светилище и базилика от 5 век. През следните векове църквата служи като катедрален храм на Мелнишката митрополия. Църквата е разрушена, запазена е единствено източната част на сградата с олтарните апсиди. Продължаваме по пътеката и скоро достигаме Деспот Славова крепост. От крепостта не е останало много, видни са няколко крепостни стени, цистерна и входната порта, но определено Деспот Слав се е радвал на прекрасна гледка над мелнишките възвишения и долини. Връщам се обратно по пътеката и малко преди да достигнем първоначалната табела на билото, свиваме вдясно по пътека зад остатъците на разнебитена съвременна барака, останала след археологическите проучвания в района. Пътеката не е обозначена, но е единствен основен кръстопът в тази част на билото и би трябвало лесно да я откриете. Пътеката води на изток по реда, като на места е съвсем тясна, с отвеси от двете страни и въжени парапети.
Гледките са вълшебни, но могат да са на места некомфортни за хора, които не обичат височини. Пътеката води към източната част на реда над Мелник и завършва с руините на манастира Света Богородица с Пилия от Тиса. Тук. От манастира са останали само основи и на мястото е изграден съвременен параклис. Този край на реда предлага страхотна гледка към Мелник и пясъчните пирамиди. Вижда се и Кордополова къща, която посетихме предния ден. Връщаме се стотина метра назад по реда, откъдето вдясно започва пътека с стълби обратно към града. Слизането е стръмно и завършва в подножието на скалата на Кордополова къща. С това нашия уикенд в околностите на Мелник завършва. Надяваме се, че ви хареса. Горещо препоръчваме района, а сега ни чакат 6 часа път към морето.